Скъпи зрители, намирам се в Браниполе. Проблемът тук е, че налягането на водата не достига до горните части на селото. Тоест, хората реално нямат вода. Вижте. Еми, проблема е от много години, от 40 години живея тук. По принцип така се получава, че лятото никога нямаме вода. Пускат я, идва сутрин до към 6 часа има, след това чак 10-12 часа идва през нощта. И сега май месец и две седмици непрестанно нямаше вода. Постоянно през целия ден нямаше вода. Всички уреди, електрическите бойлери са пълни с глина, като дойде водата е кална, мръсна. Колко хора са засегнати от този проблем? О, такъв голям е кварталът ни. Мога да кажа, но съм сигурно 2000 души има ни. Тук сме къща до къща и във всяка къща има по 2-3 деца. Малки, големи. Виждам, че имате градина, зеленчуци. Тези неща как се поливат без вода? На какво разчитате? Разчитаме да завали дъжд. Иначе няма откъде да ги поливаме. Каквото измиеш да хвърлиш вода, това е, няма иначе. Най-малко 20 години все проблем с водата. През лятото пълним тубите с води. С туби през нощта се къпим, чакаме до 12 до 11 часа да дойдат водичи, тогава си мием чиниите, пускаме пералните. С две деца много ни е трудно. Само не съм аз тук майка. На всяка втора къща има майки с малки деца. Много ни е трудно. Всяка година, от 20 и колко години, това е всяко лято, като стане май месец, почват да спрат водата. Толкова години направиха събрание, не знам си какво, обещаха, че ще оправят, но не. Не е оправено. Водата много рядко идва при нас, понеже сме нагорно, а на тия хора на втория, третия етаж вода изобщо не се качва. На първите етажи има вода, на втори, третия етаж вода няма. А тоя бидон е за туалетна. Да сипим туалетна. А тук под мивката имаме туби за миене на ръце и за лице. Там имам туби за къпане. Банята не мога да влизаме, като няма вода. Баня не мога да правим. Това е. Значи сме на зор. Голям зор имаме. За вода голям зор имаме. От колко време е така? Почти всяка година е така. Всяка година. Ми нямаме вода никога. Над вечер особено. Нямаме вода. Даже на работа тръгваме без да се къпим. Може ли такова? Тубичи напълнахме. С вируса какво става? Дето някои помши, те са на работа, има и дето работят. Това е миналата година, по-миналата година, умръзнани вече. Всяка година правят събрания за водата, идват от общината, от ВИК, обещават, но проблема е един и същ. Значи те като дойдат на това, на проверка по чешмите, час преди тях идва водата. И те не ни вярват, че нямаме вода. Това се случи вече много пъти. Господин Михайлов, запознат ли сте с проблема с ниското налягане на водата в село Браниполе? Какви мерки могат да бъдат взети и съответно в какъв срок? Провел съм разговори с управителя на ВИК, господин Спартак Николов. С господин Николов обсъдихме какво може да се направи. Той ми обясни, че предстои подмяна на трасе от 40-50 метра съвместно с фирмата, която асфалтира в момента цялата централна улица на село Браниполе. Като стигнат до това трасе, трябва да започнат работа специалисти на ВИК. Ще си направи байпас между, той така го нарече, ниска и висока зона, който ще реши проблема. Става въпрос за 20 метра, които трябва да затворят кръга. По този начин ще има налягане в северната, всъщност южната част на Браниполе и проблема би трябвало да бъде решен. Говорил съм и с изпълнителя, те ще изчакат съответно ВИК да се свършат работата. Имам уверението, че до вторник, сряда, другата седмица, проблема ще бъде решен и хората ще имат нормално налягане на водата.